Националния институт по метеорология и хидрология. Евгения Трайкова трябва да е на пряката ни линия вече и да имаме връзка с нея. Здравейте, госпожо Трайкова. Здравейте, чувам ви. Чудесно. Вчера прочетохме, че зимата се завръща. Днес прочетохме за това, че циклонът Ваня носи поредна валежна обстановка през уикенда. Че температурите ще паднат до минус 11 градуса. Така че разкажете ни, вярна ли е тази информация и на практика каква е прогнозата на Националния институт по метеорология и хидрология? Точно така, ще преминава циклон южно от страната. При такива обстановки често се създават обстановки валежни със значителни количества. Циклонът минава, както казах, южно от България и се насочва през Босфора и Дарданелите. Всъщност през днешния и утрешния ден той ще определя времето в страната. Какво ще ни донесе той? Жълт код, оранжев код, виждам една карта зад гърба ви. Какви температури и сериозни снеговалежи ли да очакваме? Точно така, да. За днес е в сила предупреждение от първа и от втора степен жълт и оранжев код за значителни валежи. През днешния ден отначало ще започнат от дъжд, след това ще преминават в сняг. А в планините през днешния ден направо ще завали сняг. Очакват се значителни количества, като в планините и планинските райони се очаква образуване на нова снежна покривка. На изолирани места може и 30-40 см. При такива условия и с вятъра ще се създават условия за виелици и навявания. През днешния ден валежите ще продължат и през нощта и през утрешния ден, като най-интензивни ще са утре до обяд. Отново има предупреждение от първа и от втора степен, главно в южните райони на страната, за интензивни снеговалежи. В крайните югоизточни райони там валежът ще е все още от дъжд, но също се очакват по-значителни количества валежи. Утре вятърът ще е малко по-силен в сравнение с днес и отново остават условията за виелици и навявания. Този циклон Ваня колко дълго ще ни тормози с това време или ще се установи трайно снежно време и за коледните празници, защото на практика другата седмица влизаме вече в най-хубавите празнични дни от годината. 22, 23, 24, 25 декември. Циклоните са образования, които сравнително бързо преминават, така че през днешния и през утрешния ден ще определя времето този циклон, а след това времето се стабилизира и през следващата седмица ще бъде стабилно. Все пак ще има и някои от сутрините ще бъде по-студено, но като цяло сме в зимния период, така че... Сняг по Коледа и Нова година ще има ли с това да завършим? Все още е доста рано да се каже точно за празниците, но да, времето до края на месеца остава динамично. Ще има обстановки отново с валежи, които ще са с най-голяма вероятност и от сняг. Благодаря ви много, госпожо Трайкова, за това, че се включихте в нашия ефир. Бързичко ни премина разговора, но и времето ни не е особено много. Другата седмица отново, уважаеми зрители, ще включим синоптик от НИМХ, за да научим да очакваме ли хубав бял сняг за коледа.